Здравейте, хора! Напоследък в моите канали е пълно с, как да го кажа, по-тактично кукундрели, които вярват на всякакви клипчета от интернет, които много често са направени с помощта дали на изкуствени интелекти, дали с елементарни похвати, с ниско качество, и в тях се твърдят много странни твърдения, които компрометират, затова са и направени да изобличават хората като нас, които говорим истини, като напричисляват към такива доста неразумни хуманоиди, които говорят врелини кипели. И така, твърди се, че имало в спирта графен, в чесъна, в плодове, зеленчуци, моркови и така нататък. Нали, лесно се било измервало с магнит. Така, тук имам много мощни магнити, имам неодимово малко магниче. Така. И един доста по-мощен магнит. Ето този, с който може да се дигат много килограми. Тук примерно е 2,5 кг. Виждате, дигам си го без проблеми. Така че този магнит е супер силен. Мисля, че мога да дигна с него и 20 кг. Така, за да не преча на експеримента, ще махна този чугун някъде по-далеч. И остава магнит. Така. Да видим слабия магнит сега с моркова, нищо не залепва. Да видим другия полюс и той не залепва, така че няма. Така, сега нека да вземем моркова. Така, хванах другия магнит, но морковчето, виждате, не, по никакъв начин не залепва, така че моркова няма. По този начин, нали, уж залепвало, уж всичко ставало, няма. Така, картофа, това е картоф. Френски картоф дори, във Франция, там пръскат повече с графени работи, няма намагнитване. Ябълка. Ябълка от Kaufland, промоционална за там лев е 19 кг или нещо подобно, също няма магнитно натоварване. Ето и с другото магнитче, няма. Така че тези кукундрелски истории, че всичко полепвало, не се случват, не са правилни. Така, брашно. Брашно. По принцип, ако имаш нещо магнитно, би трябвало по някакъв начин да залепне. Сега малкото магнитче взимам, нали, да видим дали така, залепва, не залепва. Не. Така. Спирт. Спирта е имало разтворен графен. Имало на найци. Няма нищо. Чесън. Чесъна. По принцип, чесъна има частични магнитни свойства, но тук няма абсолютно никакъв. Ставам магничето настрани. Така, пробвам, няма. Така, тези магнити, за да не пречат на експеримента, тъй като след малко ще включа един друг уред, ще ги оставя настрани. Така, да проверим за радиация, защото това е американски уред, доста качествен, на базата на Arduino с съответните сензори. Той трябва да мине известно време да се калибрира според околното пространство. Ако някъде има тук радиация в тези зеленчуци, той трябва да дигне някъде стойност над 20, 30, 40, 50, но тук няма нищо. Няма. И във водата няма радиация. Това е много хубаво. Така, оставам го там да си пука. Той се отчита много ниско ниво на радиация. Сега, отварям този уред. Първо проверявам батерията. Това е аналогов уред, магнитоелектрически. Батерията е пълна. Отивам да измеря всъщност магнитното поле. Да, нека да оставим магнитното поле, да видим дали в зеленчуците има магнитно поле. Във всеки един от тях. Така, има лека напрегнатост магнитното поле, може би. Всъщност, напоследък има едни магнитни бури, но много по-висока стойност съм виждал от тези. Сега, има, няма. Няма магнитно натоварване. Морковчето. Нито картофа има. Спирта. Също няма. Приличам на от тези лудите радиостезистите, само че това е професионален уред. Трифилд.
много пари струва, който да го види, че го имам от, в интернет каналите ми, предлага 200, 300, 500 долара за него, въпреки че аз последния момент го купях за невероятната сума от 190 евро, което тогава беше много висока цена. Но предвид, че вече не се произвежда аналогови, цената е много добра. И така, няма тук, никъде нямаме магнитно поле. Сега нека да взема малкото магниче, да ви демонстрирам с него. Вижте отколко далече магнита, малкия, реагира. Да не изкривя стрелката. Трябва да съм внимавал. Така, отивам в електрическото поле. Сега, когато имаме магнитни частици, феромагнитни частици, всякакви магнитни частици, когато имаме движение, преди в тялото на когато влезе повече графен, тогава когато се мърдаме ръката, тялото, различни части от тялото, не се смейте, има и така перверзници такива, тогава когато ги мърдаме, всъщност тук има някакви частици. Това по звука се ориентирам, така че тук може да кажа, че има нещо вътре в този морков. Така, оставяме морковът настрани, за да не пречи ябълката. И в ябълката може би има нещо. Сега, чешмяна вода. Другия вариант е в ръката ми, самата ми, в тялото ми да има магнитни частици и на тях да реагира. Нека да взема по-отдалече тогава. Има леко движение на скалата, съвсем леко, означава, че може би, има тук някакви частички. Така, оставам ги настрани, тези плодове зеленчуци. Портокалите идват от чужбина, да видим в тях дали има. Не, всъщност е много, много, много слабо цялата история. Брашното. Брашното също може да го отнесем към безопасно. Между другото, тук самия уряд, този може да смущава, защото все пак вътре има батерии, вътре има магнити, вътре има датчик, сензори. Днеска радиацията всъщност, пичове, е доста висока, 25-27, не съм виждал, така че има някакъв радиационен фон днеска, може дори той да се отразява. Ще спра уреда и ще го сложа някъде настрани. Power off. Готово. Но тази напрегнатост на електрическото поле не идва от всички неща, които си мислихме тук. Сега, частично би могло от кастофона тук да идва, но съмнявам се, защото може би сте гледали други мои стари видеа, този кастофон също е бил тук и тук няма тази напрегнатост. Така, има ли в спирта нещо? Ако имаше вътре графен в него, ако имаше смартдъс или каквото и да е друго, би трябвало при това движение, при това размахване да реагира уреда. Преди, когато в тялото ми излизам навън, разхождам се, вдишвам графен, виждали сте, когато се мърдам ръката, почти до четвърто, пето деление понякога е достигало, а най-често до 2,5, трето от тези горните. Сега картопчето. Няма промяна в звука. Има леко движение, но това е по-скоро от ръката ми. Така че в нашите тела има графен. В някои има повече, други по-малко. Сега нека да ви кажа как да чистим графена. Графена, това е метиленово синьо. Метиленовото синьо е неутрализатор на графена. Проверете в интернет, напишете метилен блао, графен, едното е оксид, другото е редуктор. Тъй като графеновия оксид си е оксид, трябва да намерите редуктор, само че редуктора трябва да бъде зареден, затова метиленовото синьо го чисти това нещо. Така, нека да проверим и електромагнитния фон. Няма излъчване електромагнитния фон. Това е сумарното поле, електрическо и магнитно. И на него ще проверим как се случва от положението. Така, за сега какво се оказва? За сега се оказва, че нещата, които твърдят кукондрелите,
в интернет, включително и в мои канали, за това, че всичко било намагнитено, лепяло се и така нататък. Това са пълни простоти. Това са измислици, това е едно програмиране, което идва от различни клипчета в интернет. Така, морковчето. Всъщност не е морков, е картоф. Аз съм отишъл да взимам моркова, затова направих тази грешка. Няма нищо. Сумарното поле няма нищо. Няма нищо. Водата не реагира повече. Сега, много интересен експеримент ще ви направя. С една такава салфетка от дистилираната вода на дъното има една тъмна течност. Много тъмна течност. Много подозрителна. Ще взема... Тъмна отайка, не е течност, ето по такъв начин изглежда. И сега, охо-хо, на единичка, виждате ли, отива при единичката. Нека да отида на електрическо поле. Ще го оставя, ще се махна ръката. И имаме, ето най-вероятно това е графенчето във водата, отайката от него. Сега махам, далеч съм, слагам го и виждате пилкането. И ето и движението на стрелката. Взел съм сравнително малко, ако бях изтръгла повече от дъното, това е само от едно дистилиране на вода. Ако и дистилирам 10 пъти вода, ще остане много по-тъмен плътен слой и с него ще мога да отчита това нещо. Така че, ето, имаме се. Така, тук е концентриран, как да го нарека. По-скоро това е главният ни кандидат за графен и за наночастици, който го взех от дъното на дистилатора за вода. Така, тук е тихо. Слагам ябълката. Да, в нея си има нещо. Защото без нея е тишина. Протокалчето има ли нещо? Има. Погледнете, когато се доближа ръката, не знам дали виждате. Доста така. Делението се. Така, оставам го настрани. Ябълката. Добре. Тук може би морковчето, българското е най-слабечко, но го има. Сега, водата. Водата е доста... Доста буйно реагирайте, настрани. Да видим спирт. Доста солидно в спирт. Така че има основания да се твърди, че в спирта има графен. Разбира се, с магнит няма как да бъде отчетено, но с този датчик вътре със сигурност има нещо и не случайно. Всъщност тук няма змията. Да, има движение. Само, че в спирата, когато сложите графен, вие го неутрализирате. Да видя тук. Как е положението? Тук има концентриран графен, но... не е графен. Тук има метилено синьо. Само, че в него, тъй като когато не е активирано, това са финни метални частички, също в него може да бъде индуцирано напрежение от околните клетки. Какво? Какво още? Брашното. Има движение, това е по-скоро на ръката има движението. Брашното си вибрира също. Всъщност ето, оставам го и отивам настрани, за да видя дали самото брашно си вибрира. Вибрира си.
Видяхте, когато го махнах, а това е ръката ми вече. Явно тук сме привлекли вниманието на... на околните сили. И вече графенчето, което го има при мен, или вече по пръстите ми е полепнало. Най-вероятно, докато пипах това нещо, на по ръката ми е останало от този, от този концентриран графен, трябва да го изхвърля. Ами това е, хора. Показах ви интересни неща, интересен експеримент, стана малко дълъг, съжалявам за което. Надявах се за 5 минути да го постигна, но не станаха нещата за 5 минути. Правете се изводите сами, защото в момента импровизирам, може би грешно тълкувам нещата, но с магнит нещата не стават, докато ето по този начин се получават. Има частички, има различни активни компоненти, магнитно. Магнитно не бяха никакви, но електрически са активни. Тоест има наночастици, които когато ги придвижим по такъв начин, те индуцират електрическо поле. Така, магнитни свойства тук няма, иначе биха се увеличили. Напрегнатостта на магнитното поле си е просто от околното пространство. Така че по никакъв начин не го променяме. Няма промяна, няма промяна. Няма промяна. Нека да взема. Така е станало дълго видеото. Така, тук, докато бъркам, си нацапах пръст с този графенов остатък. Не, не реагира. Така че магнитно е неутрално това нещо. Това е, хора. Пазете се. Не вярвайте на глупости от интернета, защото много от тях наистина са дезинформации. Ние сме някъде в средата. В средата е истината. От едната страна са супер конспирациите и глупостите, от другата страна е дезинформацията и тоталното укриване на реални факти. А в средата е истината. Така че трябва да балансираме. Имаме дезинформация, имаме и официална пропаганда. Това е.